Днес отбелязваме Световния ден за борба срещу тормоза в училище, известен още като Ден на розовата фланелка. С символично обличане на розова дреха участниците показват своята позиция и неприемане на тормоза в училище. Жертва на тормоза в училище стават момчета и момичета, независимо от тяхната възраст. Насилието може да е физическо, психическо и емоционално, но без значение от неговата форма, то винаги е травмиращо за детската психика и здраве. Тормоз е когато някой те кара да се чувстваш зле и те наранява отново и отново. Да те наричат с обидни имена и да ти се пресмиват. Да те удрят. В интернет също има тормоз между ученици. Там могат да те обиждат и да споделят твои снимки без разрешението ти. Трябва да споделим с възрастен, на който имаме доверие. Трябва да кажем на нападателя да спре. Защото иска да се чувства по-силен от останалите и да ги контролира. Някои нападатели имат собствени проблеми и тормозът към другите им действа като щит. Ако някой те тормози или си свидетел на тормоз на друг ученик, сподели с възрастен, сподели с родител или учител. А вие, родители, ако вашето дете ви сподели, че е жертва на тормоз, не му задавайте много въпроси. Постарайте се да го изслушате добре. Не му казвайте да отвърне със същото, защото това няма да промени нищо. Не ме интересува, че се майтапиш. Не ме интересува, че не си имал това в предвид. Не ме интересува, че някой те накара да го направиш. Не ме интересува, че те прави готин. Грубо е! Не е готино да тормозиш, нито пък забавно. Да разплачеш някой не те прави велик, а страхливец.